Зад мен е BMW iX40 Sport в цвят червен авантюрин. Този автомобил разполага с 326 конски сили и е изцяло електрически. Произведен през май 2024 година, автомобила е изминал 8100 км. Оборудван е с въздушно окачване, 360 градусова камера и може да измине 425 км с едно зареждане. Автомобилът е с фабрична гаранция и може да го намерите в Автосвят Русе.